Вниманието на инспекторите е насочено и към това дали се отчита действителният размер на получените средства и спазва ли се данъчното и осигурително законодателство. Основните нарушения в най-важен аспект са и най-често, които се срещат, са липса на документи за произход, за собственост, съответно нерегламентирани продажби. Все още имаме лица, които реализират стока без съответни регистрации, без фирма, без съответни регистрации като земеделски производители, абсолютно нелегално, като физически лица се явяват на пазар на едро. Масово нарушение на законодателството от търговците по тържищата е продаването на големи обеми вносна стока, като земеделци я представят за собствена продукция. Всъщност стоката албанска, турска, гръцка, така спестява сборове и явяват се абсолютно нелоялна конкуренция на българските земеделски производители, деформират и развалят пазара. Бих искал да кажа на абсолютно всички скептици към момента, които твърдят, че няма държава, не, държава има, контрола на много високо ниво. Просто повечето работа на контролните органи не се харесва на некоректните лица, които желаят да не спазват закон. С началото на проверките намаляват случаите на продаване на некачествена стока. Налаганите глоби са между 500 и 12 500 лева. Тая година имаме извършени около 1300 проверки по тържищата, над 90 обекти големи. Приоритетът е върху обектите в големите градове с голями обороти, с голям риск и концентрация на извършване на нарушения. Съответно има вече над 100 наказателни постановления влезли в сила вследствие на тия проверки. Още 30 има по съдебни инстанции. Общо взето получават си наказанията и ефекта осезаем. Наред с това пазарите у нас се стабилизират, а цените на плодовете и зеленчуците преминават към нормалните за сезона. Експертите обаче съветват да внимаваме при пазаруване и да сигнализираме за нелоялни търговски практики.